Уважаеми приятели, днес ще разговаряме как да се научим да даваме или по-точно за благотворителността. Когато осъществяваме нещата си в живота, при нас всичко се появява в точно време и на точното място. Не ви стигат парите, научете се да давате. Съществува един проверен начин, за да избегнете загубите. Трябва да се научите на време да давате на околния свят. И не е непременно пари, може да бъде физическа помощ, морална подкрепа, може да споделите знания, позитивен опит, може да бъде просто радост или любов, или топлината на душите си. Ще направя едно кратко упражнение. Когато купувате нещо на пазара или в магазина, подавайки парите на продавача, усмихнете му се. Погледнете го в очите. Създайте вътре в себе си ярък и красив образ на щастие, любов, благополучие. Благодарете му с чувство и мислено му подарете този образ. Не само в магазина могат да се подаряват прекрасни чувства. Замисляли ли сте се какви мисли и образи има в душата ви, когато се здрависвате с някого? Обикновено хората правят това механично, без да обръщат внимание на това какво се случва в душата им. Всъщност, настроението, в което се намирате по време на поздрава, го предавате на окръжаващите. Ние можем да дадем, да подарим само това, което притежаваме. Получава се така, че отдавайки, ние като че ли заявяваме на света, че имаме това, което даваме. Давайки, ние се учим да придобиваме, да имаме. Още повече отдавайки, ние даваме на самите себе си. Да, нали, околният свят е нашия свят. Споделяйте всичко, което имате в излишък. Искам да направим още едно упражнение. Приближете се към непознат човек на улицата, в магазина или където и да е. И му подарете определена сума пари. Той не трябва да е просек, тъй като просекът очаква, че ще му подадат нещо. Направете това няколко пъти. Вашата задача е да вземат 3 пъти пари от вас. По време на изпълняване на упражнението следете за чувствата и емоциите си. Чувствате ли срам или смущение? Как реагират хората на вашите действия? Всички ли вземат парите веднага и с радост? Има ли хора, които се отдръпват от вас като от чумав, очаквайки, че ще ги урочасате или ще им направите нещо лошо? Изпълнявайте това упражнение периодично до тогава, докато започне да ви се отдава по-лесно. Благотворителността трябва да се върши с мъдрост. Тя не трябва да изглежда като подаяние на просек. Вашата помощ трябва да ви донесе благо, т.е. да направите онзи, на когото помагате, по-богат и по-щастлив. Ако той отново дойде при вас и отново помоли за помощ, значи вашата помощ нищо не е променила в живота на този човек и е просто глупаво отново да му се помага. Иначе такава помощ поражда паразитизъм, а паразитът, знаем, както и раковата клетка, живее за сметка на организма, заграбвайки част от силите му. Една древна мъдрост гласи, че ако искаш да нахраниш някого един път, дай му риба. Ако искаш да го нахраниш за цял живот, научи го да лови риба. Благодаря ви, приятели, че бяхте с мен. До скоро!